Проблема е, че регионалните директори по горите са изпуснали заповед към горски стопанства да се ограничи достъпа на лицата, събиращи трюфели. Проблема е в това, че по този начин много хора си губят препитанието, с което се препитават десетки хиляди семейства, може и повече. И с този протест ние искаме да ни обърнат внимание. В нашия сектор има много проблеми, като основно е това, че няма никакъв регламент, закон или каквото и да било. Има много воинствени настроения между събирачи на трюфели, горски, които напреследват или не ограничават. А вместо да има война между нас, трябва да има заедно да се съберем и заедно да се измисли регламент, правила, по които да работим всички заедно и да съхраним това богатство, което го има България, трюфела, да може да го запазим. И освен всичко това, което ние лично много, аз и много мои колеги се опитваме да направим, да популяризират българския трюфел. Това няма как да стане без участието на държавата. Старите трюфелни страни, които са Франция, Италия, вече живеят на стара лавра по отношение на трюфелите. Новите държави с трюфела са България, Балканския полуостров, България, Румъния, но трябва да се направи така, че да се чуе, че има български трюфел и че той е с добро качество. Много от трюфелите, които се продават по света, са български, но се препродават като италиански или френски. Няма регламент за издаване на разрешителни, няма регламент, по който горските служители могат да накажат недобросъвестни събирачи на трюфели. Няма нищо. Думата трюфел не присъства в нито един закон, в нито един регламент. Когато ви се издава разрешително за трюфели, то всъщност е разрешително за събиране на недървесни горски продукти, където с химикалче се добавя и трюфели. Забраната идва в пика на сезона, когато има най-много трюфел и много хора чакат точно този момент, за да съберат трюфели, за да ги продадат и за да съберат някакви средства, с които да живеят. По принцип има периоди, когато с месеци няма трюфел и тези семейства няма от какво да изкарват пари. Затова те разчитат на този момент, който е сега. И тази година, благодарение на природата, има достатъчно дъждове, има достатъчно трюфел, което се случва веднъж на няколко години. И просто не могат хората да се възползват от този дар, който ни е даден от природата тази година. Днеска сме се събрали от цяла България, всички търсачи и ловци на трюфели, както знаете, защото има нареждане, забрана за достъп до горите на всички хора, които се занимават с трюфели. Според нас това е една дискриминация, защото достъпът до горите не може да бъде ограничен само за нас, търсачите на трюфели, а трябва да бъде ограничен за всички. Както ние ходим, работим в гората, така хората дървари, билкари, пчелари, падари, ловците, които ще ходят да ловуват диви свини. Знаем всички за епидемията от чума. Има ли я? Няма я в България още. България. Те също ще ходят на лов сряда, събота и неделя с тая нова наредба. И те ще ходят с 10 кучета. Значи ние, когато работим с кучета в гората, ние сме потенциална опасност да пренасяме заразата от тая чума, а ловците, за тях няма ограничения. Има, как да го нарека, воинствено настроение между трюфелджи и горски. Трябва да се направи така, че не да воюваме помежду си, а заедно с държавата в лицето на горски стопанство да се измислят правила и регламенти, за да може това богатство, което го има България, трюфела, което е открито от преди 9-10 години, нали, не беше известно до сега, да може да го съхраним, да го развием и освен това да го популяризираме, да знаем, че българският трюфел го има, а не да го купуват италианци, да го препродават за италиански. Нито
събирачи на гъба, на манатарки или на билки. Никой не го забранява. Това е насочено само единствено срещу събирачите на трюфели. Значи ще ви кажа, от много време и държавата, и всички са правят се, че ние не съществуваме. Не на отразяват никъде, не дават никакви разрешителни, преследват момчетата в горите, където и да отидат, конфискуват. Нашия бизнес е 50 на 50 в сивия сектор, не по наша вина, по вина на държавния апарат, понеже толкова време ние се опитваме по някакъв начин да направим така, че да бъде въведен някакъв правилник, регламент или там както искате го наречете, но без успех и без никакъв резултат. За сметка на това получаваме, как да го нарека, удар под кръста с тая забрана, която даже не ни е обяснена защо и за какво е въведена. Справедливост. Очакваме забраната да бъде отменена, да начуят, да ни обърнат внимание и в крайна сметка да, както казах преди това, заедно с държавния апарат, горски стопанства, регионални агенция по храни да се измислят правила и да се въведат регламенти. Не може, нали, в правила за издаване на разрешителни, за начин на събиране. По този начин ще могат да се санкционират недобросъвестни събирачи на трюфели, които го правят не както трябва и унищожават находищата. Днеска най-главното е да ни обърнат внимание, да видят този протест, който е организиран за един ден без никаква организация. От две думи в интернет се събраха толкова хора. Просто да си помислят, ако направим по-стройна организация и... Следващия път в София. Просто ще... Дали в София, дали някъде другаде, просто могат да се съберат много хора, защото това, което ви казах, че десетки хиляди се занимават с това, не е измислено и преувеличено, реално е така. Казахме какво искаме, за какво се борим и ако ни послушат, ако ни не обърнат внимание, следващия път ще бъдем наистина цяла България. Ми се обариха току-що от генерал Тошево и ще задействаме по всички горски стопанства, ще ги обжаваме в съда с адвокати. Благодарение на вас всички, благодарим ви от сърце, че дойдохте, че са... Че сте тук просто. Благодарим на органите на реда, че организираха това прекрасно събитие. И заедно можем всичко. Ще помоля всичките мирно и кротко да отидем към колите, без да запушваме пътищата, без да правим ексцесии като едни нормални граждани на Република България. Да.